Здравейте, ягодки! Оф, то часа ли ще мине този шумен трамвай, бе? Просто нямам думи. В момента съм на гарата и ще снимам час 27 на Централна гара или 28, едно от двете беше. И отиваме да снимам влака от Варна и Букурещ. Те са на едно закачени. И отивам сега да го снимам. И да, смисъл ще снимам и влака за Тупница и някакви други влакове. Защото много подраниха, влака пък закъснява, той е другата крайност. И надявам се си на влак за закъснението. Дайте пане са горите, бъдемлите за канала. Значи ягодки, ще снимам ето този за Горна Оряховица. Най-горния. И той е за Дупница, само че този за Дупница няма да го снимам как тръгва, само този за Горна Оряховица. Да, тях ще ги снимам от тръгващите. А в ето ще се кача в Свиленград през Пловдив. До Казичене. Но до тогава няма да снимам чак, защото много ще стане. А от тук ще снимам закъснеля с 10 минути Варна през Горна Оряховица. Е този, защото е от Букурещ, реално има вагони. Сега отиваме първо на първи коловоз запад, после на седми запад. Да, точно така. Чакайте, че най-добра си ми приятел, какво пише? Ох, бах ти ескалаторите. И сега се качваме нагоре, от мазето на гарата. Ето го моя влак, е тук е, кой ще го фана. Ама още много рано да се качвам, трябва да ви снимам другите. И аз после ще се кача на ето това влакче. Зичане, защо е стара за Дупница? Айде по-напред е нов. Трябва да са нови, не може, невъзможно просто. Ягодки, какво се случва тук? Защо за Дупница е стар? Що това е направо невъзможно. Как така? Винаги е бил нов Сименс. А той е някакъв такъв. Като моя за Свиленград е там. Нещо не ми съвпадат нещата. Кулата. О, знаеш, че нещо бъркам. Това влак е за кулата. Изобщо не е за Дупница. Значи то ще е 360. И сега ще ви покажа част от международен влак до кулата, който преди 5 години има, няма, продължаваше до Солун, но вече. Да, знам. О, има си килимче. Оле-ле, какви лукс седалки. Боже, не мога просто. Така е много задушно, само че само това мърче. Това пак не работи. В Германия работят и трябва и така сами да се отворят. Ама уви, не работи. И сега отиваме към Дупнишкия. Ама пак стария смисъл, what? Мога да разбира. А не ли той е дори? Ето е най-напред с два вагона и единия от такива нови се водят, но вече не са чак толкова нови. А този пак ще го прикачат към кулата. Мали ягодки, остава ни малко време за Горна Оряховица. Ето го, той е за Дупница, да. Сега ще влезем и ще ви го покажем отвътре. Ще влезем точно сега, в този момент. Ето го. Това е целият вагон, който преди пътуваше предимно до Бургас. Сега очевидно ще ходи до Дупница. Крайградски пътнически влак, номер 5231. Оле, сега сванах идеята.
Значи, Агоки, този влак, този локомотив, този вагон. Ау, край, заключихме се. Поне ако тръгнеш, ще спре нагоре на баня. Бързо да излезем. Отпред го виждам локомотив. Я, това ще отвори ли така? Да, ще отвори. И сега слизаме. А, идва някакъв влак от там. А то, тая врата отвън дали ще се отвори? Не. Заключива се. Та, там е заключена, но този вагон само отзад се отваря. Е тази. И реално то не се вижда, но вижда тук свети. Тон. Виждате ли? Не знам дали... И вижте сега, в смисъл, светло в червено, като го натиснеш. И да, а то е пристигнал от някъде. Не успях да погледна от къде пристига. И сега отиваме да си го покажем за Горна Оряховица, че ще вземе да тръгне. Ало! Добре, Ягодки, тук сме и сега. Това е пътнически влак до Горна Оряховица. Натам е купе. Натам е салон и съединението с локомотива, както аз обичам още да го наричам. И да. Пристигна някаква Сименс мотриса, но ми свършва времето, заради това много съкратено ще снимам всички кадри натам. От лакатник. Ето вътре. Новичка си е. Ма слизат сега хората от нея. Да. Ягодки тръгна. Чакайте. Да, ето. Тези врати не са затворени. Затвориха. Ето го. Ягодки, това там е за Ихтиман. Ягодки, пристигна влака. Установих, че няма такива вагони. Каквито аз исках да видя реално. Румънски.